Страшно развълнувал съм да направя това видео днес, защото осъзнавам огромния потенциал, който има да промени живота, буквално да промени хода на живота на много хора и то към по-добро. И това е да ви споделя информацията, която научих в ето тази книга. Глюкозната революция, като смятам, че нещата, които са описани в нея, наистина могат да бъдат полезни. По никакъв начин не се опитвам да си препиша което и да е от откритията в нея. Просто смятам, че има много хора, които не биха си направили труда да я прочитат и да научат полезните неща, които има в нея. И затова си направих усилията да резюмирам всичко, което прочетох, научих и разбрах от тази книга, за да ви го дам по един по-лесен начин, да може и вие да се възползвате от нещата, написани в нея. Ако това е първото видео, на което попадате, аз се казвам Наум Шопов. И въпреки, че в момента не се занимавам с медицина, всъщност съм дипломиран лекар. С моята половинка Тея вече 5 години развиваме този YouTube канал, като правим, така да го наречем, една документална поредица за нашия живот, в която включваме и такива полезни видеа, именно като това, с което целим да ви дадем добавена стойност, да научите интересни и полезни неща. Много високо бихме оценили, ако се абонирате за този YouTube канал и разбира се ни последвате в Instagram и другите ни социални мрежи. Сега обаче, нека да преминем към това, за което сте дошли, а именно глюкозната революция. Тази книга стана изключително популярна и то е с слогана написан на нейната корица. Отсладнете, спрете пристъпите на глад и яжте всичко, което обичате. Голяма заявка, нека да се гмурнем в книгата и да видим какво точно е написано в нея. Извадил съм си записки, защото информацията, която искам да ви дам в това видео, е изключително много, изключително дълга. Опитал съм се да направя всичко по възможно най-смилаемия и прост начин. Въпреки това има детайли в тях, които няма как да ги пропуснем, защото са изключително важни. Но преди да поговорим за това какво означава глюкозната революция, трябва да обясним какво е глюкоза. Преди това обаче трябва да ви запозная с един друг термин, който се нарича макронутриенти. Макронутриентите, които изграждат нашата храна, са три вида – въглехидрати, протеини и мазнини. Сега в случая говорим по-скоро за въглехидрати – захари, скорбяла и нишесте и фибри, които фибрите обикновено хората ги слагат в друга категория, но това е погрешно. Глюкозата е проста захар, съответно тя съвпада, тя отива в групата на захарите. Групирането на глюкозни молекули образува така наречените скорбяла или нишесте, това е едно и също нещо, но има две различни наименования. Фибрите имат изключително голямо значение за здравето на нашия гастроинтестинален тракт по няколко причини, три на брой. Първо, те имат очистващо действие върху нашите черва. Така не се задържа нищо по тях и можем да ги почистим. Това в дългосрочен план има протективен ефект от гледна точка на онкологичните заболявания. Две, фибрите забавят усвояването на макронутриентите, така правят пиковете, за които ще си говорим в това цялото видео, по-бавни и по-разтеглени във времето. И трето, но не по важност, е това, че фибрите всъщност представляват храна за полезните бактерии, които се намират, които живеят в нашите черва. Те са много важни и липсата, хроничната липса на хранене с фибри води до едно състезание, до едно състояние, което се нарича дисбактериоза. Но за това нещо ще поговорим малко по-нататък. Вече ви споменах за нива, но какви са тези нива и защо въобще ни интересуват нивата на кръвната захар? Оказва се, че кръвната захар и нейните стойности, нейната концентрация в нашия кръвоток имат изключително голямо значение за редица от нашите функции и състояния, за това как се чувстваме, за имунитета ни, за онкологични заболявания в бъдеще, сърдечно-съдови заболявания. Има ефект дори и върху акнето, и върху псориазиса и всякакви други възпалителни заболявания. Глюкозата сама по себе си в тази своя най-проста форма много рядко съществува в нашето тяло, защото е много трудна за контролиране. Именно за това ние хората, включително и растенията, имаме механизми за това да я комбинираме, така че да я правим по-стабилна и да взема по-малко място, за да може да се съхранява по-ефективно. Основните производни на глюкозата са фруктоза, скорбяла и захароза. В началото на книгата е споменат един много интересен експеримент и това е експериментът с хляба. Авторката говори за това как нейният учител е накарал в клас да вземат едно парченце хляб, да си го сложат в устата и да започнат да го дъвчат, но да се удържат, да не го преглъщат. След около 30 дъвквания учениците започнаха да усещат сладък вкус в своята уста.
Защо се случва това нещо? Това се случва, защото в нашата слюнка, още от началото на приемането в гастроинтестиналния тракт, вече започва храносмилането. В нашата слюнка се съдържа ензим, който се нарича алфа-амилаза. Действието на този ензим е да откъсва глюкозните молекули от нишестетата и скорбялата, за да може да стават максимално бързо и лесно достъпни за усвояване. Въпреки че като вид сме изключително адаптирани към това да се храним с храни, които съдържат впоследствие глюкоза, тя по никакъв начин не е есенциална или не е задължително да присъства в нашата диета. Затова нашето тяло има един специален механизъм, който се нарича глюконеогенеза. Това е един процес, в който другите макронутриенти, протеините и мазнините могат да бъдат превърнати в глюкоза. Защото има единствени клетки, които не могат да се хранят с нищо друго, освен глюкоза, и това са нашите кръвни телца. Всяка една друга клетка в нашето тяло може да се храни и с кетони. Това са производни на мазнините. Има и диети, които се коренят именно на това нещо. Това е диетата на Аткинс и кето диетата, която изключително намалява приема на въглехидрати за сметка на мазнините. Тогава тялото навлиза в едно състояние, което се казва кетоза, чрез което използват кетони за основна енергия, а не глюкоза. През последните 40-50 години има най-голям бум на производството на рафинирани храни. Но какво въобще са рафинираните храни и защо смятаме, че са вредни за нас? Рафинирането на храни се състои от различни видове процеси, които това, което се опитват да направят тези процеси в общи линии, е да направят храните по-устойчиви, за да могат да бъдат замразявани и размразявани и да запазят търговския си вид, а и също така да могат да стоят по-дълго на рафтовете без да се разварят, т.е. да имат по-дълъг срок на годност. В общи линии процесите, свързани с рафинирането, много често включват премахването на фибрите от храните. Затова имаме бяло брашно и така нататък, бялата захар. Но ако си спомняте, в началото на видеото ви казах, че фибрите са изключително важни за нашето здраве. И хроничната им липса в нашата диета води до това, че зачестяват онкологичните заболявания на гастроинтестиналния тракт, хората им се погачва телесното тегло много често, а също така и възниква състояние на дисбактериоза. Това е превес на лошите бактерии в нашите черва. Освен това, плодовете и зеленчуците, които ядем в днешно време, нямат почти нищо общо с тези, които са били преди 50 или 100 години. Причината за това е, че сортовете им са продължително генно модифицирани и селектирани, така че да бъдат по-големи, да бъдат по-сладки, да издържат повече на атаки от насекоми и какво ли още не. И това води до това, че в днешно време човек яде много повече захари, отколкото преди 50 години. В книгата авторката съобщава и за още един експеримент – експериментът с мишките. На група мишки им се дава възможността чрез някакво специално устройство да стимулират допаминовите си центрове в мозъка. Иначе казвам освобождаването на допамин. Това е хормонът на удоволствието, така да го наречем. Какво се случва? Тези мишки прекарват цялото си време в това да стимулират освобождаването на допамина, дори го предпочитат пред това да се хранят. В крайна сметка, мишките умират от глад. Е, този механизъм е много подобен и в хората, само че тук имаме и още една уловка. Защото се оказва, че захарите стимулират освобождаването на допамин в нашия мозък, което много често води до пристрастяване на хората към това да ядат захари и неща, които съвсем ясно са вредни за тяхното здраве. Моментната концентрация на глюкозата в нашата кръв може да се измери чрез един уред, който се нарича CGM, Continuous Glucose Monitoring. Това е едно устройство, което се слага на гърба на ръката и в продължителност на телефона си получавате нивата на стойността на вашата кръвна захар, което е много важно. Не случайно тялото има изграден специален механизъм, по който по най-бързия начин трябва да се отърве от кръвната захар, от високите нива на кръвната захар, и това е чрез хормона инсулин, който съм сигурен, че всички сте чували. Смятам да си закупя такова устройство CGM, с който заедно да наблюдаваме различните храни и ефектите, които имат върху кръвната захар, като за храните, които да тествам, ще събирам препоръки от вас. Кажете ми това струва ли ви се интересно и искате ли да го направим. Прекалено високите нива на кръвната захар и прекалено големите амплитуди, става ту много висока, ту много ниска, имат много увреждащ ефект върху нашите митохондрии. Митохондриите, представете си, това са енергийните централи на всяка клетка. Е, високите нива на кръвната захар предизвикват затормозяване на процеса на това митохондрията да освободи енергията,
която е в глюкозата, и така се освобождават голямо количество свободни радикали. Сега, свободни радикали почти винаги се освобождават, но те са в нива, които ние в тялото си можем да компенсираме. Но когато прекалено много се тъпчем с захари, този процес на компенсация на свободните радикали се нарушава. Лошото на свободните радикали е, че те са много агресивни към всяко нещо, към което се докоснат. Те започват да се, представете си го образно казано, да се блъскат наляво-надясно в клетката и да увреждат всичко, до което се докоснат, включително и нашата ДНК. Това е много лошо, защото увреждането на нашата ДНК може да предизвиква или до мутация на гени, до активирането на болесни гени. Тези всичките фактори водят до това тялото да изпадне в едно генерализирано състояние на възпаление. Възпалението само по себе си има защитен ефект, само че влизайки в това състояние по този механизъм, то няма защитна функция и допълнително уврежда и затормозява процесите в клетката, което от своя страна още повече улеснява възникването на болесни състояния. Както споменах преди малко, тялото има специализиран механизъм за това да извежда високите нива на кръвната захар от кръвотока. Това е така, защо? Представете си, кръвоносните ни съдове, отвътре, най-вътрешния слой се казва ендотел. Той има защитна функция, много важна при това, защото това, което прави той, е да не позволява нищо да залепва по вътрешността на кръвоносните съдове и да не се задържа по него. Е, високите нива на кръвна захар увреждат ендотела и той губи тази своя защитна функция. И по този начин именно започват атеросклеротичните процеси. Иначе казвам, започват да се образуват плаки в съдовете. И противно на това, което си мислим, атеросклерозата обикновено я свързваме с състояния, които са се развиват в преклонна възраст, така да го наречем, то атеросклерозата започва още в детските години. Тъй че представете си колко голяма превантивна роля би имало, ако започнем да се храним правилно още като деца, а не да изчакаме да има вече болестен процес, който по някакъв начин да се опитваме да се справим с него. В медицината има едно лирично отклонение, извинявайте, но в медицината има една максима, че най-доброто лечение е превенцията. Няма нужда да се справяш с последствията от едно заболяване, ако можеш да направиш така, че това заболяване въобще да не възникне. Не случайно, първата дума на корицата е отслабнете. Защото именно голяма част от хората се интересуват именно от това нещо, да намалят процентното съотношение на мазнините от телесното си тегло. Това обаче няма как да стане при високи нива на инсулина. Каква е ролята на инсулина? Инсулина отваря метаболитния път от кръвта към мускулите и черния дроб и към масните клетки, към масните депа, където глюкозата да се превърне в мазнини, които да бъдат съхранени в масните клетки. Е, това при високи нива на инсулина върви само в тази посока и реално няма как да отслабнеш, ако нивата на инсулина са ти високи. Тук обаче има една добра новина, защото високите нива на инсулина са свързани пряко с високите нива на кръвна захар. Съответно, ако успеем да понижим нивата на кръвната ни захар, понижаваме нивата и на инсулина, което прави така, че да можем да отслабнем. Именно тук се крие една от най-важните и най-интересни и най-полезни информации в тази книга. В книгата има споменато нещо доста стряскащо, че фруктозата няма път да бъде метаболизирана към гликоген, за да бъде вкарана в черния дроб или в мускулите, като удобен начин за съхранение, а може единствено и само да се превърне в мазнини. На първо четене това звучи много стряскащо. Само че не всяка калория е еднаква. Иначе казано, проучванията показват, че много по-добре е калориите да дойдат от глюкоза, въпреки че няма как да я метаболизираме, отколкото да кажем от рафинирани мазнини. Защото фруктозата има много по-малък увреждащ ефект, отколкото рафинираните мазнини, но тук говоря за глюкозата, идваща от плодовете, а не за глюкозо-фруктозния сироп. Въпреки това, по-полезен начин за това да си набавяме нещо сладко от плодовете няма. Тъй че ако ви се яде нещо сладко, не се притеснявайте от това, че в тях има фруктоза, пък той метаболизма по-здравословното начин от това няма. Даже авторката беше споменала в книгата за това, че майка и много често иска съвети за това, това добра храна или е лоша храна. Е, оказва се, че такова нещо като добра или лоша храна непременно няма, защото много зависи с какво я сравняваш. Да кажем, ако сравняваш един круасан или една
зеленчукова супа, то разбира се, от сравнение с тези две неща, по-добре е да изядеш зеленчуковата супа. Но ако сравняваш зеленчуковата супа с зеленчуците сготвени, но в непасирано състояние, то тогава е по-добре да изядеш зеленчуците. Докато да минем от другата страна, круасана с масло или круасана без масло. Оказва се, че круасана с масло е по-добрата алтернатива. Виждате ли, няма непременно добро и лошо. Много зависи с какво го сравняваш. Но за това ще ви разкажа малко по-нататък. Големите амплитуди в нивата на кръвната захар имат изключително голямо значение върху нашето настроение. Оказва се, че колкото по-високи са пиковете и толкова по-ниски са спадовете, толкова по-лошо е нашето настроение. И това е факт и при децата ни. Много често се чуват от родители ми, моето дете не може да седи на едно място, той е много невъзпитано, ми говори, не се държи добре. Добре де, обаче това същото дете вероятно закусва сутрин бисквити, снаксове и шоколади и какво ли не и какво ли не. При децата особено, корекцията на диетата има много голямо значение върху тяхното държание и поведение, глюкозното увеселително влакче. Така авторката нарича големите амплитуди в концентрацията на кръвната захар и то много често тези големи амплитуди, започвайки още в ранната част на деня, предизвикват един порочен кръг. Има едно състояние наречено реактивна хипогликемия. Това е да кажем, че имате едно ниво от едно на кръвната захар. Няма да говоря за мерни единици, с които по принцип се измерва кръвната захар, защото няма значение в този случай. За това нещо може да си говорим в последващото видео, ако ви е интересно. Представете си, че имате входно ниво от едно на кръвната захар. Хапвате нещо, което ви вдига кръвната захар до 2,5, влиза инсулина и сваля нивото на кръвната захар отдолу отново, но този път не до 1, ами да кажем до 0,6. Това предизвиква много остър глад, започва да ти притреперва, започва да ти прилушава и какво ли още не, ти отново си гладен, отново ядеш нещо бързо, отново ти пада захарта и така нататък, и така нататък, и така нататък. Сега, нека да си поговорим малко за страничните ефекти от глюкозното увеселително влакче. Нека да започнем с краткосрочните. Вече ви споменах за постоянния глад и за повишаващия се апетит. Хората много често страдаме от хронична умора. Е, тя отново е свързана именно с това нещо. Много често си мислим, че когато ни предстои някаква задача, свързана с това да се напрегнем повече психически, да хапнем нещо сладичко. Е, оказва се, че това има обратния ефект, защото нервните клетки, нервната тъкан, в нея има най-много митохондри, тези енергийни централи, които ви казах. И когато ние се наблъскаме с нещо сладко, то затормозяваме този енергиен процес в клетките и съответно намаляваме ефективността на работата на тези нервни клетки. Затова, когато ти предстои някаква задача с по-усилен умствен труд, то по-добре да хапнеш нещо, което ще освобождава в продължителност своята енергия, а не наведнъж, така че да може да се задръстят тези митохондри. Нещо друго, което е като краткосрочен негативен ефект, е лошия сън. Обяснявам ви го. Да кажем, когато заспиш с пик на кръвната захар, то някои хора се будят от това, че са изпаднали отново в реактивна хипогликемия, с треперене, задух и така нататък, разни доста неприятни усещания. И ето всичките тези неща показват колко неща и колко нерви и неприятни усещания можем да си спестим от изравняването на глюкозните криви. И това е само в краткосрочен план. Чуйте сега дългосрочните негативни ефекти. Дългосрочните негативни ефекти, свързани с глюкозното увеселително влакче, се дължат предимно на възпалителните процеси, които тези хронично повишени нива на глюкозата предизвикват. Свързани с възпалението, с мутациите на ДНК и отключването на болестни процеси. Нека да започнем от кожните състояния. Кожни състояния като акне и псориазис много силно се влияят от големите пикове и спадове на глюкозата. Също така, възпалителни ставни заболявания като артрит. В дългосрочен план това води до зачестяване на състояние като деменцията. Защото деменцията в някои държави по света вече се нарича диабет тип 3. Защото повишената захар уврежда нервната тъкан, което в течение на времето хронично повишените нива води до увреждане на нервната тъкан и до състояние като деменцията. Вече ви споменах и за
повишения риск от отключване и образуване на онкологични заболявания, именно свързано отново с увредата от ДНК-то. Чревните проблеми, повишената пропускливост на червата. В последните години все повече се говори за безплодието. Нека вземем едната страна на безплодието, тази при жените. Безплодието при жените много често се предизвиква от синдрома на поликистозните яичници, а той сам по себе си често се предизвиква от хронично повишените нива на инсулин. Защото това, което прави инсулина, е, че предизвиква по-голямото образуване на тестостерон, отколкото при своите нормални нива. Това от своя страна води до образуването на кисти вътре в яичниците и това води до една порочна пътека, по която все повече и повече се затруднява и зачеването, и задържането на бременност в случай, че е настъпило оплождане. Казах ви за диабет тип 3, деменцията, но и диабет тип 2 също влиза в дългосрочните негативни ефекти от глюкозното увеселително влакче, защото това, което става е, че хронично повишените нива на кръвна захар водят до хронично повишени нива на инсулин, пък клетките от своя страна спират да имат чувствителност към този инсулин и така влизаме в един порочен кръг. Хронично да са повишени нивата на кръвната захар и увредите да вървят надолу и надолу. Има още едно нещо, което искам да ви споделя като дългосрочен негативен ефект, и то е прекомерното визуално остаряване. Това също се дължи на възпалителните процеси, които протичат в тялото с повишените нива на глюкозната захар и гликацията. Това е един процес, който добре е описан в книгата, но ми се струва прекалено сложен за целите на това видео. Тоест, като есенция, дори и да не ви интересува вашето здраве, но пък е много важно за вас как изглеждате, също трябва да намалите нивата на своята кръвна захар и да намалите пиковете ви. А как трябва да го направите това нещо? Сега продължаваме да си говорим именно за това. Авторката е събрала своите наблюдения и открития, събрани чрез този CGM, в едни 10 полезни съвета, които аз започнах да прилагам и се чувствам страхотно. Смятам, че могат да имат много добър ефект и върху вашето здраве. Затова нека сега ще ги споделим и ще ви обясня какво е имала предвид тя. Първият съвет е: ящете храните в правилният ред. Според авторката и нейните наблюдения, трябва да ядем първо зеленчуците, които имат фибри, след това да ядем протеините, след това да ядем мазнините и най-накрая да оставим храните, съдържащи нишесте или скорбява. Това разтегля максимално дълго във времето покачването на нашата кръвна захар и също така, заради факта, че въглехидратите остават най-назад, то тогава най-малка част от тях се усвояват. Тоест, пикът на кръвната захар е възможно най-нисък, което е нещото, основното нещо, което се опитваме да направим. Съвет номер 2. Добавете зелено предястие към всяко хранене. Когато добавим зелено предястие към абсолютно всяко хранене, защо казваме зелено? Защото зелените зеленчуци са тези зеленчуци, които съдържат възможно най-много фибри. Когато сложим първо фибри в гастроинтестиналния си тракт, то останалите макронутриенти трябва да минат през тях. Тези фибри затрудняват усвояването на макронутриентите и така правят пиковете на кръвната захар във времето по-ниски. Съвет номер 3 от авторката е: спрете да броите калории. Преди години имаше една много популярна диета, на английски се казваше If it fits your macros. Иначе казано, ако се вписва в калорийните ти нужди, може да ядеш каквото и да е било, без значение дали е junk food, дали са само шоколади и така нататък и така нататък. Обаче се оказва, че не всички калории са еднакви. Защото първо има калории, които идват от плодове, от зеленчуци, от рафинирани мазнини и от какво ли не. И няма как да смятаме, че всяка калория е еднаква, защото със себе си тя носи и други неща. Обобщение от този съвет, според авторката, е много по-важно да внимаваме с какво се храним, а не толкова да броим калориите, които съдържа. Съвет номер 4. Изравнете кривата на закуската си. Както ви споменах, започването на деня с голям пик и голям спад често води до порочен кръг, който затормозява нивата на кръвната захар и през останалата част на деня и съответно има и негативни последствия върху това ние как се чувстваме. Затова, ако държите да закусвате, то е по-добре да изберете солена закуска и то такава съдържаща фибри и мазнини и протеини. Така комбинирането на всичките макронутриенти и фибрите е много важно. Нали? Те са част от макронутриентите, но слагаме им една удивителна на фибрите, би довело до това да се намали пикът, който е и ефекта, който търсим. Съвет номер 5. Яжте какъвто вид захар искате, защото те всичките са еднакви.
Да, всеки захар, всяка въглехидрат има като крайен резултат образуването на глюкоза. Без значение от това дали е мед, бяла захар, кокосова, рафинирана и така нататък. Въпреки това трябва да се има предвид обаче съпътстващите неща, с които върви тази захар. Тъй, че ящте я, но ето, може да използвате някои от другите трикчета, за да намалите негативните последствия от захарта, която обичате да ядете. Съвет номер 6. Изберете десерт вместо сладко междинно ядене. Защо е това нещо? Защото когато ядем десерт, представете си, че го слагаме най-отгоре на храносмилателния тракт и той се смесва с фибрите, мазнините, протеините, въглехидратите, с всичко останало, което вече сме сложили в гастроинтестиналния тракт. И това хипотетично би намалило усвояемостта на нещата, които се съдържат в този десерт. И съответно, пикът, който имаме вследствие на яденето на десерт, е по-малък, отколкото пикът, който бихме имали, ако самостоятелно изядем този десерт. Съвет номер 7. Посегнете към оцета преди хранене. Оказва се, че оцета, който съдържа оцетна киселина, например да кажем неща като лимонена киселина, не върши работа, имат едно много специфично действие върху ензима, който ви споменах, че се съдържа още в нашата слюнка, алфа-амилазата. Това, което прави оцетната киселина, е, че деактивира голяма част от този ензим. Деактивирането на тази част освоява, че ние не можем да го разбием до глюкоза и не можем да го усвоим. И дори казват, че има данни за това, че намалява усвояемостта на въглехидрати до 30%. Представете си, до 30% по-малък пик на кръвната захар, съответно по-малък инсулин и така и така и така. Виж, вече разполагате с информацията да навържете защо е полезно и защо бихме искали, може би, да го направим. Съответно, при клинично здрави хора, които нямат проблеми с стомаха, нямат язви и така нататък и така нататък, не би следвало да има негативни последствия от приемането на оцет под тази му форма, защото ако се замислите реално, то в стомаха принципно pH-то е много ниско, много по-ниско, отколкото това на оцетната киселина, защото в стомаха има солна киселина, съответно няма логика да предизвика каквито и да било негативни последствия и оплаквания. Съвет номер 8. Движете се след като се нахраните. Защо движението след хранене предизвиква по-нисък пик? Много просто, защото когато имаме енергоразход, който е предимно от мускулите, то захарта, кръвната захар се насочва предимно натам и то с по-бързи темпове, отколкото да се насочи към масните ни депа. Тъй, че движението след хранене, дори и една разходка, има положителни ефекти върху нивата на кръвната захар, сравнено с това, ако просто се нахраним и си легнем, както много често обичаме да правим. Съвет номер 9. За междинно хранене изберете солено, а не сладко нещо. Защо е така? Защото в солените неща има предимно нишесте и фибри, докато в сладките неща много често има глюкозофруктозен сироп, има фруктоза, за която авторката споменава, че няма как да се метаболизира към гликоген и директно отива към масните депа. Съвет номер 10. Облечете въглехидратите си. Като човек, който активно спортува и през летните месеци се старае да има много нисък процент на телесни мазнини спрямо от телесното ми тегло, това е нещо, което много съм мислил. Давам ви следния пример. Да кажем, че искате да изядете една порция картофи. То много по-добре е към тези картофи да добавите, да кажем, зехтин или масло, защото така въглехидратите и мазнините ще се слеят и усвояемостта на въглехидратите ще се влуши, с което ще има и по-нисък пик на кръвната захар, което пък няма да доведе до такъв пик на инсулина и съответно по-бързо ще може да влезем в състояние, в което изгаряме телесни мазнини, а не ги съхранява. Това бяха нещата, които аз научих от книгата «Глюкозната революция». Смятам, че информацията в нея е изключително полезна и би могла да има положителен резултат върху здравето на абсолютно всеки един човек, независимо от това дали той има някакви здравословни обременености, да кажем като диабет тип 2 или като сърдечно-съдови заболявания, защото се оказва, че голяма част от нещата, които ни се случват, могат да бъдат предотвратени. И за голяма част от нещата и страданията, които имаме, сме си виновни ние и със съвети като тези можем да ги намалим, предотвратим или избегнем изцяло. Надявам се, че видеото ви е било интересно. Ще бъда в коментарите, за да отговарям и да размишлявам още с вас. Благодаря ви за вниманието и за това, че изгледахте цялото нещо. До скоро!